Хайде, мами. Предполагам ли си, че вече да могат да се превърнат към обяд някъде? Яви сега. Кой е това? Гледай, за лъка говорим от шерата, нали? Как е, бе? Еми, да. И аз, обаче като видих това на BTV, бая долу ви се тековал, бая кал и мал. Ябълки, калуки. Мале. Ябълки, калуки. Да си спирате като сме след къси. Това ми е за урок. И предишния път се каних да сложа кран за зори. Ама тате, помниш ли първи път се случи, докато аз си бех вкъщи, бех горе. Така че когато завъртиш този кран. И да ни нема каква файда. И да нима се тая. Оле. Това може да пуши нещо и на ръка и спарчали, ама... Да, просто трябва да го изключиш при всеки дъжд да спираш. На мърсия канал и си сложа спирателен кран и няма ли ни вкъщи, завърташ го и готово. Да. Да няма що, бе. И няма кой да чисти тя тази канализация и това си е. Викаха гражданска защита, полиция да дойде да направят протокол. Казах им, че ми навътре архива на фирмата. Много бързо, папа ти. Много бързо, папа. Как те ма виновен? Хорошо, обаче вие как, папа? Не, да. И колко яде? Добре. Да, бе, да. Ти не си ли на бачкане? Аз току-що се прибрах от това. Браво, ти, гледай. Нагоре към поляната. Това се превал отгоре кеглата на кранчето. Спопала си гумишката вътре, немахме вода към нашата бурнова сума и течеш по поляната. Браво на детето. Не, чуваме, ние те чуваме перфектно. Какво стана, майка? Отиде ли на апартамент горе или не можем да се кача? Браво на Марти! Ето, хвани си паничка, хайде. Няма да бълкаш вътре, не? Хайде. Ходихме си от Хорхе, той ще има даже. Опа, с тази камера. Не, с фотото сме, с фотоапарат. Айде до годината чекаме да дойдеш тук, да дойдем на море. Да. Заповядайте! Еми, бая силито вика на Палма тук. Крайно време. Айде, бе! Тук ако дойдеш, няма се повърнеш в България. Татко, не обича да го пазва и сега. Ще го караме по скалите него. Него сенкичката с виричката. Убаво, много. Точно до плажо. Палмите правят хубава сенка. Точно до плажо, палмичките, барчето, следващи, кеф. Силното ме не чух, що прави. В момента захранва малки с първата лъжица пюре. И права видео. Вие ще сте част от видеото. Нищо. Записвам малки как яде пюре. Добре. Това му хареса. Само да, определено. Да ми протега ръчичка. Ти маймунче, малко! Я питай сестра, само на лъжичка и към. Какво ще прави? Нето май се прави, защото нещо се появи, алергия. Да, само се пробва сам. И сега се пъпа мляко. Айде, толкова да пускай. Айде последно. Последно! Майко. Пак има 2 милиона чекот. Марко, ама тя кога ги го провери това тото? Ти познали ми моите числа? Ти давал ли си? Да, един път да. Браво, майма. Майка ми ги е записала, да? Браво! Айде млекото. Айде да си дойдем на думата. Майк трябва да ги препише.